тук вече разтиват червения килим, по който тази вечер се очаква да минат страшно много знаменитости, тъй като предстои откриването. След броени минути отиваме да заснемем и официалната пресконференция на журито, в което участват Уил Смит, председател на журито ще бъде Педро Алмодовар, прекрасната Джесика Честейн. Предстоят много изненади, така че останете с програмата на Канал 3 и следете най-интересните репортажи тук от 70-то юбилейно издание на филмовия фестивал в Кан. На официалния плакат на грандиозното събитие тази година е знаменитата италианска актриса Клаудия Кардинале в еуфоричен танц върху терасата на къща в Рим. Снимката е направена през 1959 година и е един от любимите й фото си. Председател на главното международно жури ще бъде испанският режисьор Педро Алмодовар, а един от любимците на Кан през последните 10 години румънският режисьор Кристиян Мунджил ще оглави журито на селекцията Cine Fondation и на конкурса за късометражни филми. Голямата награда на кинофестивала в Кан, Златната палма, тази година ще блести с близо 170 диаманта. Поводът е именно юбилейното 70-годишно издание на престижния кинофорум. Палмата е изработена от 118 грама чисто злато, а стойността й се оценява на над 20 000 евро. Поставили сме диамантите по един изключително поетичен начин. Те блещукат точно като Млечния път, защото не бива да забравяме, че сама по себе си Златната палма е истинска звезда, която принадлежи на небесата. Изработена е от голям екип занаятчии от Швейцария и Франция, които са вложили цялата си енергия в това международно партньорство, обединявайки творчеството си за сътворяването на тази звездна галактика. 70-я юбилеен филмов фестивал в Кан ще се състои от 17 до 28 май.